Здравейте всички до Vlog 7, аз съм Кспот и това е епизода на Minecraft Survival with me, оцеляване с мен. Да, тук ще започвам това село ли е? О, добре, това е. Искам само да кажа, че сида не е нагласен, няма никакъв сид. Света се казва Minecraft, две точки, ако трябваше ви го покажа, ама не е нагласен. Само и това да знаете. Тук има доста животни. И този клип ще бъде конвертнат със съдействието на Sony Vegas for the win. Не знам какво качество ще стане, за жалост. Да видя какъв сайт снимам. Значи трябва HD да го конвертна. Метеория. Този първи епизод няма да е дълъг. Мри в кофе. Така, кокошка. I hate chicken. Само сега... Аз знам. Тук само ще отида до селото, няма да се места там, защото е адски тъпо да живееш в село. Само ще взема важните работи. То нали вече в селата има честове, ще обера каквото има в честовете. Да. What the shit? Тук ще се обера решетките. С какво да запълна лавата? Е така. Да разгледам. Аре, педал. То че ще си го взема всъщност. Защото е супер скоро. Добре. Това е много неочаквано. Да има равин. Сега да тук събираме уит. И то голем е. Голем равин. Не знам къде да си издълбая дупката. Achievement Hunter. Или може да се направи къщата в равина. Чакай. Да има ли животни наоколо? Не овце, трябва да ми крави. Или там каквото хвана. Тан, крави. Искам така крави. Ала от 3 овце, браво. Хайде, кравки, скачайте. Айде бе, краво. То тук аз какво направих?
Така, няма нищо, браво. Чакай, те да не са се струполили долу. Внимателно. Ех, майната му. Ако имаше някакъв шанс да ги прекарам. Майка му е. Къде да си направя къщата, майка? Това ме мъчи. Дупка. What the hell? What the hell? Ако направя път додолу. Дали... What? Ще се жертвам. What? Така. Сега. Дори това беше яко. Но всъщност сега сорено ще се направя на креатив за малко. Много брутална идея имам. Тук само докато да се кача така, че не ми се ходи. Ще паузирам докато са такова. Някой ми се опуска. Сега много имам да събирам, което е доста странно и тъпо. Мисля, тук... Не, всъщност... тук ще се забуда къщата в някаква дупка. Каманаци. Тук ще се направя дупка. Да, доста е забавно. Ага. What? Омага! Много брутално място съм се направил къщата. Доста ми харесва мястото. Ех, майка му шибана Cobblestone. И то гравел тук ще го чезна някой ден.
Тук съм го измислял много яко. Но ще трябва доста да се развия. Това гравел ще го чезнем от тук. Тук ще е най-бруталната къща, дето съм правил в равина. И сега тази вода направо. Голяма новина, защо се пия? Да. Вънка трябва да сложим няколко торча. Тук после ще го оформим, всичко ще е екстра. Еми, добре, това от мен за този, все още не е, само да сложа пържолите. Това от мен за този епизод, пишете коментари, харесвайте, няма значение какъв е вота. Еми, чао!